Дойдохме на проверка на квачката. Не беше ставала 2 дена и затова я извадих аз и я сложих на хранилката. Веднага започна да яде. Последния път се бях разтревожил, че нещо се беше изходило редко, но се допитах така до висшите сили, разбирайте изкуствения интелект, в случая Gemini на Google. И той каза, че това е често срещано явление, абсолютно нормално за квачките и да не се притеснявам, но нали, да гледам да става всеки ден да хапне да пине вода. А тя реално, ако съдиме по това, че долу няма екскременти, не е ставала и не се е хранила 2 дена. И явно трябва да започна да я вадя всеки ден. Яйцата останаха 9. Малко са зацапани от жълтъка на това счупеното, което не е много хубаво, но се надявам да не създаде проблеми. Като цяло кокошката изглежда добре, здрава, гребена я малко потъмняло, но е възможно това да е резултат от това, че така не е ставала и не се е хранила. И така, започвам да я дигам всяка вечер да хапва и да пива. И спирам с записа, защото явно не ѝ харесва, че говоря. Айде до после. Ето я сега и вода пие. Няма да отварям и шишушкам, така няма да говоря силно, за да не се притеснява. Браво, крупна пина. Сигурна на яйцата. Сега ще ги поподреди. Браво. Няколко години се занимавам с пилци и с кокошки, но това е първият път, в който имам квачка. Всичко до самия лупен от инкубатор и така доста се вълнувам. Надявам се всичко да мине успешно и ще се постарая да, каквото зависи от мен, да го направя като хората.